work. Така. Ще само искам да ще има малко така. Здравейте, дами и господа! Вие сте с първото издание на TSC подкаста. Това съм аз, Момо, познат още от неговото предишно шоу. Момо, който си мисля, че може да мисли от преди 2 години. Същия човек е тук пред вас, този път с камера, този път с екип от един човек и гост, което не е за вярване. Моя гост е не кой да е. Моя гост е един изгряващ актьор на българската сцена. Актьор, който имаше първия си филм, от първото си филмово участие някога. И този филм е не кой да е, а Един грам живот. И това е филм с кауза. Той е тук, за да ни разкаже за филма си. Той е тук, за да си поговорим малко, като хора. И, може би, да пусне някоя мъдрост в ефир. Аз съм Момо и това е TSC подкаст. Здравей, Крис. Радвам се, че си тук. Здрасти, Момо. Първо, много благодаря за поканата, че това се случва. Трябва да бъда честен. И нямам търпение да разбера какво си ми подготвил. Ами, разбира се, това не е никакъв проблем. Сега ще разбереш какво съм ти подготвил, а именно отново ти, както каза, благодаря за поканата и аз ще ти благодаря, че прие като цяло, защото знаем, че ти се зае човек по принцип сега покрай всички тези неща, покрай премиери, предпремиери на филма и определено, как да кажа, имаше си работа, сега нали, няма какво да се лъжим, имаше си работа. И като за начало да започнем с това, нали, на колко си години, с какво се занимаваш, нали, после за филма може да разкажеш. Добре. Аз се казвам Кристиян Маринов Евгениев, на 17 години съм все още. Занимавам се, искам да кажа професионално, с актьорско. Завършил съм 1 година киноакадемия за таланти, почнал съм 2, сега ще я завърша тази година. И като цяло се занимавам с всякакви видове спорт, главно волейбол наблягам и като актьор. Актьора. Ами разкажи ни малко за киноакадемията, в която участваш, разкажи ни от колко време занимаваш там, какво правите, в какво се състои цялото нещо, защото мисля, че хората са любопитни да видят за какво става въпрос. За киноакадемия за таланти мога да кажа, че е едно доста интересно нещо. Доста добър експириенс, нали, преживявания, всякакви спомени ще си направиш, ще се запознаеш с супер много хора. И цялата идея е, че записваш се, подписваш всякакви договори, всички работи и веднъж в месеца, събота или неделя, зависи къде си вкаран, отиваш в специфичен град. Дали ще бъде Варна, Пловдив или София, нали, зависи къде ти живееш, къде ти е най-близо. И там те учат как да се държиш пред камера. Как да импровизираш, нали, какво да правиш, когато не знаеш какво се случва. Карат те да мислиш, което е едно от най-ценните качества, които те карат, нали, които те учат там, като си актьор. И ти дава шанс да изгрееш като актьор. Ако си достатъчно добър, отдаден, правиш абсолютно всичко на ниво, със сигурност ще участваш някъде. Това е много интересно, което казваш. Съответно, тази киноакадемия, както преди малко разказа, нали, че те води до някъде, тя те доведе на сета на Един грам живот. Обясни ми как изобщо стигна до там да стигнеш до прослушването за този филм. Как Кристиян от филмовата академия го разпределиха точно там, в точния момент, по точното време, за да може той да се озове в каста на Един грам живот. Значи то беше доста комплексно. Значи първия път, ако не се лъжа, беше още първата ми година, когато се занимавах с киното. И учителите ни просто ни бяха казали: днес ще има таен кастинг. Няма да ви казваме нищо друго. И идеята беше да се представим възможно най-добре, в най-добрата си светлина като актьори, да приложим всичко, което сме научили на сцената. И ние си правим текстчетата. По едно време, аз съм с един от много близките ми хора там, правим си текстовете, разплакваме учителката и тя казва: това е най-добрата сценка. Искам това като пример. И ни заснема, което ние не знам за какво е. Предполагаме, че е за тайния кастинг. Заснема ни и никаква информация след това. Всичко истина. След това завършвам. Вече е декември. Мисълто и се е случило някъде май. Нали? Това е миналата година. Да, миналата година. Става декември, на завършването сме в едно хотелче. Има партита, всякакви работи. Аз тогава се запознавам по-добре с продуцента Атанас Михайлов. Нали? Запознаваме се, говорим си, става много забавно, имаме някакви задачи.
И той стои и просто ни гледа. За първи път, нали, продуцента ме гледа и мен. Правим задачите и по средата, нали, когато имахме почивка, аз се бях събрал с една бандичка, с едни приятелчета и си говорихме. Yeah. Да убием време, докато дойде следващата задача. И той дойде при мен и просто ме взе. Хвана си ме и тръгнахме. Дори изобщо не го очаквах. Извади си телефона и ми каза: заснемам те, искам ти 3 имена, къде живееш, телефонен номер и това. Малко е генен и ти е поискал. Да, аз бях в ушок, нали, чакай малко. Нямам нищо против, но, нали. Много бързо се случва всичко. Да. Първа среща поне, ало. И вземи ги. Аз не се оплаках, нали. Направих си всичко и си тръгна. Okay. След известно време пак се видяхме, поговорихме си малко, нищо не ми е говорил за филма. И ми каза само, че след известно време може и да ми звънне. Може и да ми пише. Има шанс. Има шанс. Okay. И сега се преместваме тази година. Да, вече е 2025-та, декември е минал. 2025-та, декември минал, аз си викам, каквото е имало да се случва, вече се е случило. Няма ми звъни, няма ми пише. Минало е цялото време на света. И идва при нас на едно от обученията, което ние сме, значи 3 месеца подред упражнявахме една и съща сценка. Да направим колкото се може по-добре. Перфектно. Да. И ние я правим на първия учител. След това викаме главната, нали, Наталия Дукова. Идва и тя ни гледа. Тя е във възторг. Много й хареса. И в следващия момент вратата се отваря. И кой да влезе? Атанас Михайлов. Ах, какво е това? Какво е това? И си викам, добре. Първия ми шанс явно не се е получил добре. Сега е момента за втория ми шанс. На птичето веднъж качва. Съдбата ти го и донесла, трябва да го вземеш. Да. Един шанс имаш по принцип, сега имам 2. Бре, неочаквано. И почваме си нашата сценка. Като преди това, понеже ние имахме около 5 групички, които имаха сценки, Атанас Михайлов идва и Наталия Дукова искам те да си изиграят тяхната сценка. Ти другия Ти, моят човек, да. Да се изиграем ние двамата пред Атанас Михайлов. Okay. Нали, преди всички, преди каквото и да е. Изиграваме я, часа свършва и всички почват да си говорят с него. Нас е така, някаква филмче, нали нещо, имаш ли някакви новини за нас? Нещичко, което е съвсем нормално. Нали? Да. Искат да играят хората сега. Да. Няма какво да им пречим, нали? Да. Той и аз ще бъда тъй, просто изчаках. И аз спокойно изчаках си назаде. Чаках всички да си тръгнат, че да имам време, само аз и Наско, нали, очи в очи. Да. И всички си тръгват. Аз стигам при Наско, уверен, защото знам, че съм се справил много добре. Той ме е видял и съм: Насе, така, тъмън тръгвам да говоря за филм и той: спри. С кръстос в ръце. Те назаде, като мафиот. Ядосва с такова с поглед и ми вика: не знам какво да правя. Това е да ти го кажа това. Да, аз викам: гати човека, аз съм се раздал, дал съм всичко от себе си. 2 пъти? 2 пъти? И той: не. Елегантно те отказа оттам, направо с земята ме сравни. Окей. И точно в момента преди да ми потънат гемиите, колко красива дума, и съм вече от седмото небе, че съм се представил добре, вече съм тук долу. Вече си долу, вече си заровен човек. Да. И Атанас Михайлов не знам какво да правя. Ти със сигурност ще участваш в мой филм. Обаче, винаги има едно но. Не знам като каква роля. Аз в този момент съм... Нали, вече съм спокоен. Вече не си под земята, малко си се изровил вече. Да, изровил съм се, подава ми се едната ръчичка. И много съм окей. Значи, че със сигурно ще участвам във филм, целта ми е изпълнена. Каквато и да е ролята, аз ще я взема. Доволен съм. И той само ми споменава някакви имена, които бяха Калуян, големият брат, и Александър, средния брат. Чудише се между тези две роли. И аз не знам какви са тя.
Мисъл, аз не очаквам нищо сериозно, нали някаква роля с... Дори статист да си, Да, както се вика, дори статист да си да участваш, да ме забележат. да си на камерата, там да се видиш. Да. И минава време и ми пише по Viber. Пак ми взе информация, нали, как се казва, на колко години съм. Дали нещо се е променило. Да. И получавам съобщение по Viber. Нас, Михайлов. Не! Добре. Защото той ме предупреди, че аз ще участвам и ще ми прати репликите някога. По някое време. И аз само чакам. Аз съм на ногти, на зъби, на ногти в Даскал да ми пише, аз ще съм махнал Даскал, само да си прочита Директно репликите. бягаш от част. да си го заснема. И дава ми репликите. Вече сме някаква почивка бяхме. И аз съм на село. Чета си репликите, говоря с мама, тя е добре, за да ти е по-лесно, ще ги изпринтим. Изпринтихме с на няколко листчета всичките реплики, аз гледам, те са много реплики, те са 4 страници. Което какво означава? Което какво означава? Малкия може да не е толкова малка роля. Да. Нали? И чета, понеже той първоначално ме искаше за големия брат. Той ми искаше за големия брат, обаче коти да си говорим, не съм за големия брат. Той даже ми вика, искам те за големия брат, обаче си ми много малък. Много си малък. Ти няма да казвам като какво звучи, обаче какво да правим? Да. И ми казва, можеш ли да пуснеш един мустак? Да видим дали ще застари. Не ме застари. И почвам да играя за големия брат. Играя за големия брат, заснемам клипче, правя около 20 клипчета, избирам най-доброто, нали, искам да съм на ниво. Перфектен. Почваме, намирам клипчето и съм. Знаеш какво? Това е. Защото имаше много проблеми с заснемането, защото аз съм с едно телефонче. Да. И кучетата на село като ма лаят, пилетата като... Много зле. Много зле със звука. Интересна обстановка, бих казал. Да. И намерих едно, което беше супер. Репликите ги казах почти перфектно. Звука е добре, светлината е супер, пращам. Отрязан. На момента... Не! Ти за големия не ставаш. Не, ужас. Аз съм добре. Отново заснемаме същите реплики. Отново на по-хубава светлина, вече съм се преместил вътре, нали, на по-тихо, светнал съм, изгасил съм. Няма кучета, пилета, нищо не е. Супер, бомба. Даже сменихме селото. Аз от едното село отидох на другото, понеже знам, че там ще ми бъде по-тихо, защото нямам място. Уникално. Да. Отдаден. Абсолютно. И заснемам клипчетата, той се случва в рамките на 3-4 дена, сигурно. Заснемам клипче, пращам, пращам, реже, нищо не му хареса. Се не и не. По едно време вика, с тази роля няма да стане. Аз съм... Добре. Чудно. Това не бих казал, че съм притеснен, но съм малко притеснен сега. Какво ти да е? Само малко. И ми казва, ще те пробваме за Александър. Аз съм... Средния брат е това. Това е средния брат. Да. И аз съм, окей, това е последния ми шанс. Тука трябва да го заковем. Take it or leave it, kind of. Буквално. Да. Идеята беше, че ако не взема тази роля, ще бъда най-вероятно пънче номер 2. Мисля, никаква роля, статист. Да. И бях, добре, тук трябва да се раздадем на Макс. И понеже на Александър сцените, които ми даде, бяха много трудни, много емоционални. За мен лично. Да. И аз нямам професионален актьор пред мен, нали, да го играя с него. Имам възглавница и диванче. Просто на ниво сме. Най-добрите актьори бих казал. Най-добрите партньори. Раздаваха се. Абсолютно, въобще нямам никакво съмнение относно това. И опитах се да заснема клипче. Заснех около 15 клипчета, нищо не ми хареса и триех, почвах отново. И все нещо имаше, което ми куцаше. Знаех, че това клипче трябва да стане. Да. Това е дубъла, който ми трябва. И на всяка цена трябва да стане. И като почвах клипчетата, идеята беше, че това е последния ми шанс. Тук трябва да го заковем. Да, това е шанса. Да. И... Пате да го изключим това по-добре. А какво е то? Алармата ми най-вероятно, някаква аларма. Ти верно ли бе?
Ти имам чувство, че тя гореже между другото. Това ще е добра идея да остане, за да може да не спираме флоу на разговора. Тук сме вече на последния клип. В смисъл, пратил съм около 4 различни клипа, всичките са ми отхвърлени. И Наско вече почва да му втръсва. Да се ядосва. Да, понеже знае как играе на живо, пък на телефона е абсолютно... Не става. Нищо не става. А на живо му харесваше. Да. И пращам последния клип. Вече съм оставил телефона настрани, Чакаш. облегнал съм се и съм... Това е. Аз сега няма какво да се ядосвам, понеже това вече не е в моята сила. Аз съм направил каквото мога. Опитвам се. Това е. Нали? Опитвам се да запазя самообладание. Вътрешно се раздяждам. Да. И... Наско ми пише. Виждам тайпинг, нали? Почва да пише. Така. Почвам да ми се потят дланите, да се притеснявам такова и съм... Не можеш да на място вече. Чакаш. И чакам позитивния отговор. Аз знам, че тук съм ги смачкал съм. Ти си човека. Тук аз съм човека. Взимам телефона, гледам. Пълни глупости правиш. и аз съм. Леле. Аз какво направих? Нали, затова ли учих толкова време, нали? Толкова ли съм се упражнявал, за да не мога да вляза във филма. И ми казва, виж какво ще направим. Ще направим събиране на част от главните актьори. Okay. Особено с момичето, което играе във филма, да видим динамиката ви. По-скоро момичето с което играеш, защото така момичето, което играе във филма и затова да не става объркване, не играе жена. Не играе жена. Да. С съответното момиче. Отивам в София. Okay. Отивам в София и отивам на точния адрес и съм първи. Просто подраних около час. Малко. Така трябва. От уважение, да го кажем. Mm-hmm. И първоначално бях много притеснен. Нашия докато ме карат, съм някакво спокойно. Ти отиваш, единствената ти цел е да се забавляваш. Ние затова сме те записали, понеже ти каза, че искаш и понеже е забавно. Mm-hmm. Това не трябва да го приемаш като твърде сериозно нещо, просто забавляй се, изкарай си добре. Това е цялата идея. И чакам аз, притеснен. Нали, нашите като ме изпратиха, като стигнахме там, бях добре, те се тръгнаха, почнах, айде. 5 минути, в които просто не мога да седиш на едно място и чакаш да дойде момента на страшния съд, човек. Да, буквално. И аз стоя пред сградата, тя не е отключена. Да, не беше отключена. Mm-hmm. Стоя и мен не мога да стоя на едно място. Стоя 2 секунди, почесвам се, отивам някъде, почнах да се разхождам около сградата. Някакви концентрични кръгове там. Да. Намерих си някакъв мега генгста спот. Okay. Над всичко, на някакво камъче, седнал съм да си преосмисля живота. Вълк единак направо седи там, чака. Да. Чака момента. Чакам да видя колата и директно да се изстрелям. Mm-hmm. И стоя си, почивам, дишам, успокоих се, всичко ми мина. И на ум съм си, човек, аз съм тук, толкова далеч съм стигнал, ще се забавлявам. Това е this is the whole point, нали? Това е цялата идея. Да. И чакам, идват, нали, продуцента и главната актриса. Mm-hmm. Това е момичето, с което играеш, не тя е главната актриса, окей. Да, момичето, с което сме заедно във филма. Добре. И отключва залата, къде трябваше да играем. Сядаме на едни столчета, на една масичка. Отваряме си, всеки си е изпринтирал, нали, целият сценарий. Атанас Михайлов в папчици, момичето в папчици, така. Аз с някаква То не бяха само моите реплики, аз бях изпринтил целият текст на целият филм. Целият сценарий, тук е някаква 10 страница, носиш тук някакъв транскрипт, седи и го държи като академик. Буквално, така се чувствах. Не отварям аз, защото си бях маркирал, нали, с маркер там, с жълтото маркер. Чак, това е моята сцена. С синьо, които са по-неважни, с жълто, които са по-така, трябва да влезеш повече там повече да вляза в ролята, да. И Наско вика, добре, днеска с вас трябва да направим по-важните сцени и да видим как е динамиката между вас. Отиваме и почваме. Страница 89. Сцена 24-та. Да. И гледаме ние, четем. Първоначално беше просто четене без играене. Да види главно моят диалект.
понеже шуменците тук, нали? Идваме, какво беше то? Говорим меко, що сме отдалеко. Квалификации. О, не. Мани. Ти имаш какво да кажеш там за Да, тази конкретна думичка. И почваме. Първоначално имаше някакви запетствания с думите. Поизгладихме ги по-нататък. Понеже аз във филма играя кореняк софиянец. Нали, трябва да сме си софиянски софиянци. Столичанец. Пълен. Не мога да си позволя да мекам. Абсолютно. Не можеш. Не мога. И правим сцените. Нали, той имаше сцени от рода на гледаш влюбено, гледаш такива работи. Нали, да види динамиката, дали ще се получи между нас. Да. Всичко минава, правим сцените, всичко топа. На нас му харесва. Правим по 4, 5, 6, 8, 9, 10. Дубъла, нормалните работи. Пак му харесва, това е важното. Не му харесваше, ама му харесваше, да кажа. Доволен. Доволен беше. Но и винаги имаше какво да се надгради. Нали? Винаги може още. Да. Много правилно. Много правилно. И правим си сцените. Като идва най-тежката сцена във филма за моят персонаж. Накрая, ако се Накрая, да. Когато там срещаме се, да не спълвам, нали? Да, но... малко ще го за това. Да, но става тегъл. И там Наско... Там трябваше... Най-трудното беше не самите реплики, понеже моите реплики са едно и също. Крещя името, крещя за помощ, нали? Нямам твърде сложни реплики. Думите не са много. Да. Обаче движенията бяха това, което са важното, нали? Емоцията това. Да. Понеже имаше един проблем, че когато си с човек и играете, че този човек пада, ти не трябва да го играеш, че знаеш, че този човек ще падне. Да играеш шокиран един вид, Да. нали, че не го чакаш това нещо. Да. Okay. Понеже винаги изглеждаш така, се едно го чакаш. Понеже, нали, ти в реален живот знаеш, че сега идва, нали, ти си знаеш по реплика. О, на тази реплика. С какво става? С какво става? А героят ти не го знае това. Да, в смисъл, че трябва да го играеш, но за първи път го виждаш и не си чел сценария един вид, ти не знаеш, че примерно героинята ще падне пред тебе и ти трябва да си шокиран и става да не знаеш какво става. Да. А пък още по-теглото, което добавяше повече трудност, беше факта, че аз я хващам. Тоест в реалния живот, представи си, говорим си и аз изведнъж падам. Аз трябва ти да изиграеш, така се ме хващаш. И това ставаше много нагласено през повечето случаи. Накрая го измислихме как да го замажем, нали, по-близо сме, все едно се гушкаме и усещам как тя ми натежава. И така го играем все едно. Героя осъзнава, че тя най-вероятно трябва да легне. И нали така оставам на земята. Имаше някакви дреболии с телефона. Нали, не трябва да изглежда се едно... Сетих се. Телефона, нарочно го оставям близо до мен, че после да го взема. То реално, ако се спомням, сега малко спойлер за филма, че беше, ти говориш от джоба си, защото ти говориш по телефона преди тази сцена, в началото говориш по телефона там с един от героите. И като я виждаш, нали, момичето, си го прибра в джоба. Това беше нещо такова, да се спомням, и чети телефона, когато започна цялото това нещо с тя да пада, нали, ти да я държиш такъв цялата тая емоционалност, ти си вадиш телефона от джоба, ти още си на разговор, човек, нали, с героя и ти го вадиш от джоба, нали, защото викаш това да го оставя. Явно и това сте го променили, щом си го извади от джоба. Да. Понеже то в този момент Александър, нали, персонажа ми, той не мисли за телефонния разговор. Да, той мисли за момичета. За момичета. И играем на Наско му хареса. Наско му хареса, даде ни дата. Доволен е. Доволен е, той е доволен, аз съм още по-доволен. Нали? И ми дава дата. Аз съответно се прибирам вече в Шумен. Това вече кой месец? Защото минахме от декември, вече е 2025-та. Това е някъде към май, може би. Май месец, окей. Значи не е толкова отдавна. Май, получаваме си ролите, всичко и се прибирам с добри новини. Да. Прибирам се, почваме да си говорим, така и така взехаме, почваме снимките вече на филма. Това е някъде към юни. Някъде там се въртеше. Да. Отиваме, аз понеже съм очумен, на 6 часа път, аз не мога да си позволя, ако днес имам снимки, утре да нямам, да се прибера и на следващия ден пак да се върна за снимки. Тоест трябва да седиш няколко дена там, защото иначе няма смисъл да щъкаш. Да, трябва да седя цял месец в София, което беше доста рисково с даскал. Определено, аз точно това ще да те питам. В предварителния разговор това си го прикарахме. Малко спойлер за зрителите и слушателите, че
Ние с Крис по принцип сме много добри приятели, нали, в последно време станахме малко по-близки, и което е супер. И като цяло имахме един предварителен разговор преди този епизод, защото най-малкото да се стикнем с динамиката един с друг. И в този предварителен разговор точно една част имаше въпроси, които тук няма да задам, но има и такива, които ще. И един от тях точно беше: как успя да балансираш училището с заснемането на филма, защото точно ти сам го каза, ти цял месец трябва да си в София. Тоест ти трябва да си изкарал абсолютно всички оценки или да не си изкарал нищо един вид, да говориш с всеки учител, че дори с директора, за да може ти да си свободен през този един месец. Как успя да го постигнеш това? Смисъл, какво направи? Ами, аз знаех че ще имам, нали, тази роля един месец по-рано. Да, т.е. значи тук е май месец, Да. ти си го знаел това от април. Окей. Да, беше ми, нали, предполагаш се. Да. И говорих с учителите, че каквото и да става, аз понеже учителите ме харесват, понеже просто не съм някакъв бунтар. Добро момче си. Да. И говорих с учителите, дали е възможно да измислим по някакъв начин да изкарам всичките нужни оценки, за да завърша един месец по-рано. Още е април тук. Да. И те влязоха ми в положение, което, нали... Рядкост. Рядкост и показва, нали, че наистина са ме харесали, че наистина... Добре, че съм се държал добре с тях. И човечност най-малко. Човечност, да. Влязоха ми в положение, изкарахме всички тестове, които са един месец по-нататък, нали, предварително, всичките оценки, всичко направихме точно. И аз бях освободен от даскал. Да. Мисля, имах един месец, в който да не ходя на даскал, пак ще имам нужния брой оценки, за да завърша. Добре. Което беше точния план. Ние успяхме да ги направим нещо една седмица преди да тръгна. Мисля, точно... До последно. Само с тестове се занимавах. Нали, надаскал съм с тестове, прибирам се, текст уча. Това беше ежедневието ми всеки ден. Училище актьорство, да. Да. И отиваме в София. Там имаме хотелче, което, нали, много добре. Имаме къде да спим за един месец. И се запознавам за първи път с големия ми брат. Да, който във филма е важно да отбележим, в принцип малко героите от филма. Нали, там имаме... Да отбележим главните герои във филма. В смисъл малко да поговорим за самия филм, защото много приказване за историята, как стигаме до там, обаче хората ще чуят какво е това 1 грам живот, какъв е този филм, за какво става въпрос. Така че може би е добра идея сега, може би за това малко да поговорим. След което пак ще се върнем до момента, в който снимките започват, вече официалните, а не пробните. И, нали, оттам пак какво става. Така че вече на първо време да говорим за 1 грам живот, филмът, в който ти, както по-рано каза, играеш Алекс, средния брат. Интересно нещо, което зрителите и слушателите, които не са гледали филма, първо препоръчвам да го гледате. Наистина. Определено ние с Крис и наши приятели се изсипахме в киносалона, заехме целия балкон. Гледахме този филм, аз поне имах сравнително ниски очаквания към него, няма да се криви душата, но определено ги надскочи и то с много. Съответно, от моя страна искам да предам едни благодарности към теб, към целия екип на 1 грам живот, било то сценаристи, оператори, актьори, продуценти, няма значение. Всички хора, които имат някаква замеса в 1 грам живот, поздрави към тях, определено са се справили чудесно. И това е, нали, че неговият образ, Алекс, той е добрият пример в филма. Той е човек, който, нали, то мисля, че не го казахме, но самия филм, каузата му, казахме, че е филм с кауза, но не казахме каква, е за превенция от наркотици, в училищата на малките деца и така нататък. По отношение на това, нали, Алекс е добрият пример, в смисъл такъв, че той не приема нищо, нали, като някакви субстанции във филма. И извън филма мисля, че не приема. Извън филма, да. Извън филма е важно да се каже, че не приема също. И нали, това е интересното, че неговият образ на Крис, Алекс, той е точно той е най-различен от всички. Той е the standout of the bunch, нали, т.е. този, който може би изисква най-много позитивност в него, в играта му и най-много искрено, защото той наистина, поне в моите очи, наистина ненавижда това, което се случва около него и се опитва да го промени по някакъв начин, поправи малко греша. Така. Да. Съответно, можем да кажем, че филмът, според мен, е, някакъв вид талон за това, че
младите актьори имат какво покажат, защото имаше доста млади актьори във филма, нали ти си един от тях. И това за мен е един от плюсовете на филма, не само защото каузата, нали, но и това, че заедно с каузата показва, че млади актьори в България има, което е много важно за мен. Сега, нали, тук е твой ред да разкажеш, нали, за филма, това какво мислиш за него като цяло, нали, как нещата продължават там. Даже бих добавил, че да не казвам целия, защото не е целия, но почти целият каст беше от непрофесионалисти. От млади актьори, които са първа, втора, трета година в киноакадемията, които не са участвали на много места. Иначе, както ти самия каза, филмът е с кауза, преди превенция, преди първия контакт с наркотиците при малките деца. Кауза, която е много важна. Много е важно да се говори за нея не само на децата, а и на родителите, както се разбира във филма, понеже във филмът се следят 4 истории. Да. 4 различни живота, как хората попадат в такива среди, какво може да се случи и какво ще се случи най-вероятно. Понеже всеки попада в някаква дупка в даден момент. Извинявай, че те прекъсвам по време, ако греша, но тези 4 истории са по действителен случай, ако не ме лъжи паметта, да? Да, целият филм е по действителен случай. Да. Което прави историята толкова тежка. Да. Понеже не са някакви измислици и като се замислиш, че наистина деца на деца продават, без дори да го осъзнават, е много, много е гадно. И Александър. Александър е единственият добър персонаж в целия филм. Да. Който, както ти каза, е против всякакви наркотици, против лошото поведение и такива работи, въпреки че се пие от време. Малко конфликтен тип спада. Трябва си. Топа не може да е перфектен. Така е, да. И да, филма като цяло се върти покрай наркотиците и покрай 4 живота на главната героиня, на Рая, която е една изключително много силен образ. Много силен образ, който е с компютъра, с лаптопа, който не го е гледал, няма да разбере, но ще трябва да го гледа. Така е, да. Гледайте го по кината. И на още 2 истории, просто самия филм е много тежък. Така е, да. Много тежък. Ние като актьори, които сме участвали в самия филм, аз лично за себе си мога да кажа, че съм плакал на може би абсолютно всяка прожекция, която съм ходил. Да, а те не са малко. Те не са малко. Изобщо имаш и предварителния скрининг, още преди премиерата. Явно филма наистина разтърсва. Относно реалността, която каза, това си спомням, че ние след това си го говорихме след края на прожекцията, на която отидохме, заедно с теб. Беше, че точно това. Този филм за мен лично представя нещата такива, каквито са, една реалност, една реалистичност, която няма къде другаде да я видиш, поне в българския ефир говорим, нали, не само на голям, но и на малък екран. Качеството на самата продукция мен лично много ме изуми. Като зрител, нали, в момента говоря, и лично според мен това може да го предложиш на екипа. Този филм трябва да бъде съдържанието, което се показва на децата в училищата против наркотиците. В смисъл това имам чувство, че след като го видят, наистина ще им повлияе повече от всичките ония клипчета, които пускат там. Аз и ти до болка ги познаваме, тези клипове всяка година са ни пускали вече за 11 и 12 години съответно. Всички знаем, че те са изключително изсценирани, много изкуствени и пълня с някакви глупости, които реално децата дори не са заинтересовани, докато този филм прави точно това. Той грабва вниманието на зрителя с тежестта си и реалността си. И накрая ти излизаш разтърсен. Аз лично ти казвам, мене филм, български особено, не ме е разтърсал по този начин. Аз в принцип не плача често, даже изобщо мога да кажа, камо ли на филми. Случвало ми се сигурно 2-3 пъти в живота ми до сега. Но бях изключително толкова близо да го направя на последната сцена. Или не беше на нея, беше на сцената, в която маля забравих името на героинята, където са на онова парти и боса, където прави каквото прави, нали? Да. Да, тогава, не знам, точно в този момент беше момента, в който аз осъзнах, че леле, това е истинско. Някакво, that's real life. Тези неща се случват на всеки, възможно да се случват на всеки, поправка. И са неща, които няма как някой човек да предвиди, това са истински работа. Факта, че нямаше тая захаросаност,
която нормално я има в някои филми, особено българските, нали, колко са банални българските филми, нали, това е отделна тема изобщо на разговор. Тук я нямаше. Тук беше реалност от началото до края. Истински неща до края. За което отново ще го казвам за хиляден път адмирация. На тебе и на всички, които са замесени в това. Ево. Нещо много интересно, което също искам да те питам, по принцип е, сега така малко да разчупиме обстановката, защото много сериозни бяхме до сега. И то е, понеже според мен хората си плачат, за това искат да го чуят, някой забавна, интересна история от снимките. От снимките. От снимките или изобщо от процеса, в смисъл не е задължително да е конкретно снимките, въпросът е да е там около това някаква нещо интересно да скажеш по-така, не толкова професионално. Ай, по-така. Аз вече съм го казвал веднъж, но и тук ще го кажа. Давай. С големия ми брат. Нали, във филма. Да, Виктор. С него. Във филма не е Виктор. Малкия беше. Опа. Опа. Да, с големия брат. С него спахме в една и съща стая, в хотелските стаи. И си станахме много близки. Много време прекарвахме заедно, държахме се като същински братя. Като същински братя, нали, осъзнаваш, че нещата не вървят по мед и масло. Естествено, да. Живееш един месец с някакъв непознат реално случай, защото той наистина ти непознат. Да, допреди това непознат. И от време на време решавахме просто така да разчупим леда, като се бием. Братската. Ама ти в стаята. Ти в стаята. Което ние не виждахме като абсолютно никакъв проблем. Понеже ние много се ценим, нали, много се обичаме братската, но много сме си близки. И ние почваме да се бием в хотелската стая. То идва някой да падне по глава, някой да се преобърне, да падне, да се хитне, да се удари в раковата в някой ръб. И в такава ситуация спираме боя. До там. Евентуално. Зависи кой колко има. Да. Зависи, ако потупаш, ще подуша още 5 секунди и тогава ще пусна. На такъв принцип бяхме. Да. И ние не го виждахме като проблем. Особено първите дни. Обаче след първия бой, когато даже имам белези от тогава, ако можеш да видиш, тук всичкото беше отрано. Понеже се бях изтъркал на част от паркета, докато се бихме на земята. И отиваме ние на снимки и сме сега това, как да го кажем, на гримьорките. Понеже то ние не снимаме, нали, сцена за сцена. Ние може да отидем на снимачната площадка, да снимаме 89-та сцена, да свършим с нея и ако е на същото място, в училището, да снимаме първа сцена, които са на 4-5 дена разстояние един от друг. Да. В смисъл, затова ти си имаш цяла, нали, гардеробна с много дрехи, от които да си обличаш, и този екип е много голям. Екипа, нали, имахме една жена, която Изи. Shoutout за Изи, просто. Shoutout за Изи. Идваше, снимаше ни, нали, как сме облечени, за да и записваше отдолу. Първи ден това облекло, втори ден това облекло, трети ден това облекло, за да не стане обърквания. Да. Примерно, нали, влизам аз в класната стая с червено яке, излизам с синьо яке, нали, да не станат подобни гафове, понеже се забелязват се. Разбира се. И така, както трябва да казвам, ние сме вече в белези, в рани. Отиваме при гримьорката и сме добре. Ние имаме малко искане. Евентуално това, тук целият ми мака да оправи, да се прикрие по някакъв начин, ако е възможно. А пък брата имаше, тук го бях изтъркал. Тук му беше изтъркал. Ти си лесен, тя да ще облечеш, той тук като Кратос белязва, човек God of War. Да. И аз го гледах и той ме пита, Крис, много ли е зле? Аз не. Абсолютно не, тук гледаш цялото му пуза в белек. Вика, не е зле изобщо. То много се забелязва, смисъл. Не, то та камера само тук трябва да го снима, тук изобщо да не се вижда. Да. И тук е замаскиран, нали. И сме така, аз тук имам някаква раничка и тя, какво сте правили, бе, нали, стига де. И аз може и да съм зле, обаче... И идва той. Идва брата. Да, идва брата. Идва брата с рана.
Гримьорката се хваща за главата. Вика, маля, какво са направили? Камале. Идвай бързо, сядай. Цък, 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 цък. Дойде втора гримьорка и тя отстани. Цък, цък, цък. Тъй като някакъв експеримент е бил, седи там докторите на операционната го чувъркат, човек. Нищо не се вижда. Мен ме гледаха, мацнаха ми малко руш, малко работки и ми туриха едно яке. За всеки случай. И аз бях готов. И това беше една от най-смешните сцени. Друга, по време на снимачния процес, нали, докато снимаме сцените, нали, имаме сцена и правим някаква лека почивка, примерно камерата да се нагласи, светлината да се премести, звука, нали, всичките микрофони. Аз мога да кажа и искам да го кажа, понеже вярвам, че е така. Аз съм си... Бях си поне тогава и в момента мисля, че съм много близък с целия екип. Надявам се да е така, мисля. Да, аз бях там през цялото време. Дори когато нямах снимки, просто защото ми беше интересно самия процес. Понеже аз не всеки ден съм, нали, не всеки ден отивам да снимам филм. Така е, да. И това ми е първия месец, в който мога да се насладя на макс. Да. На самия процес. И аз съм всеки ден там. И съответно се запознавам с Радо Звук, с шаутаути за него, много голям, много го тормозех. Понеже той е звукаря. Той идва при нас, нали, слага ни микрофоните, залепя ги брошки, мрошки с катеричката, така се нарича, нагледа микрофон от пухестото. Чакай, никога не съм знал, че се казва така обаче. Винаги съм чул той дед да държат там. Нали, знам, че е микрофон, ама дори не знах, че викат катеричката. Това е интересно. Това е като жаргон такова, смисъл, не може да го чуеш навсякъде, предполагам. Може би. И аз много си го тормозех него, понеже знам къде ми е микрофона и знам, че той е с едни големи слушалки и всичко чува. И аз с... Да. И аз с малкия брат, нали? Аз с всичките от актьорчета съм си близък. И с малкото братче стоим, споглеждаме се. Гледаме към Радо Звук, който си рувачка там, прави си микрофоните с слушалките на ушите. И почваме. 2, 1. Той почва така. Аз почвам да му пея. И просто гледаме както сировачка си прави микрофоните и прави... Спира рязко. Спира и прави... И ни гледа на... Моля. И ни гледа на такова момчета. Пак ли ви, бе? Ама и той ни се радваше. Аз имах и не такива инсайд джокове. Аз тогава не знаех, че с Изи. Те са заедно и са мега сладки. Звукаря с момичето с костюмите. Да. Окей. И... Нали... Аз стоя на вратата, тъмън влизам, нали, с микрофон съм да влизам в сцената. И гледам, той си прави нещо там пак на микрофоните. Осъзнавам, че съм с микрофон. Вдигам го, правя така и съм... Радо! Радо! Той спира. Кой дух, откъде му вика? Виждаме как стоя и така и осъзнава, че съм Дебнат го гласовете, просто го чакат. Да. И е... Нали, кива ми такова сериозно. И съм... Радо! Абе! Изи е много яка, Аз не знам, че те са заедно. Да, ти директно вече даваш. Изи е много яка, брат, нали знаеш? И той, както е така, усмихваме се и ми прави. Някой кой ще му каже. Изи е много яка, брат. Да отида ли да й каже, че ти я харесваш? И той, както е така, е някой... Моля. Чакай, я? Отново кой ще му каже? Кой ще му каже? Съответно, след месец вече, като свършихме целия филм, разбрах, че са заедно. Чак тогава, смятай, що не е дошъл да ти каже някакво, чакай, братле. Братле. Няма проблеми. Човекът е бил един месец в неведение, сигурно всеки ден е така е бил Изи много яка, да отида ли да я каже. Да. И това бяха едни от по-така забавните моменти. Съответно, едно от момичетата, които ни пращаше имейлите и всякакви работи по Viber. Да. То беше много цепато в устата. Говореше каквото си искаше, на който си искаше, много ме радваше този човек. И минаваме от... Искам да ям. Тя ма ти верно ли ще ядеш? Още малко, една кифличка хапнеш,
Няма да съберем на кадър, бе, момче. Ние двамата побираме тук сега да Да, аз съм с втори стол тук в момента. Много цепата, много ме радваше и много се дразнихме един друг. И беше много яко с екипа и с актьорите, понеже не всеки актьор е в София и който не е в София, съответно трябва да спи някъде в хотел. Да, ти беше казал, че са видно станали в един хотел всички Да. там. И ние се събирахме по принцип, повече хора, нали, правихме си събирания партията, такива забавления. Ма не са бити вече, или? Абе, тогава се бихме, обаче се бихме с публика. Разбираш ли? Аха. Да, ама това път сте внимавали за контузите, да няма пак. Да кажем. За пред камерите ще кажем, че сте внимавали. Да, внимавахме много. Може би. Може би. И да, това бяха по-забавните моменти от филма. Това е изключително интересно. Ето, може би, то публиката долу-горе това малко или много иска да чуе някакви такива забавни неща, които са се случвали от снимащата площадка. Сега някакси може да преминем отвъд филма и да погледнем Крис човека, а не Алекс. Нали? Като може би сега това ще може би последния ми въпрос свързан с филма и то е да започнем малко по-принципните неща, така по-моралните въпроси и те са от типа на именно дали според теб един актьор, нали, когато се вижда с фенове, така ще кажа, фенове, нали, хора, които са гледали филма му в случая, нали, тях визирам, дали той пред тях трябва да пази образа си, който е от филма, или да бъде себе си пред тях? Според мен, особено в моят случай, понеже аз съм единственият добър персонаж и децата малко или много се влияят от това. Като гледат и искат да, нали, опитват се да подражават. Аз лично при втората предпремиера, може би, вече, нали, когато съм с публика, нали, с хора, които наистина не са гледали никакъв филм, не са актьори, видях много малки деца. Съответно, излизаме от филма. Аз изчаквам, нали, всички да минат пред мен, нали, след мене, нали, да кажат по една-две думи, ако искат да се здрависат за снимка, за такива работи. И видях изключително много малки деца, които ме гледаха, нали, ме гледаха с този поглед, нали, вау, това си ти, нали, с тази светлинка в очите. В този момент осъзнах, че аз не мога да не съм Алекс. Мисъл, особено за малките деца, аз съм Алекс. Те не знаят кой е Кристиан. И може би никога няма да разберат. Да, много е възможно. За тях аз съм Алекс и това е. И излизаме и виждам малки деца с родителите си, нали, скупчили са някаква групичка, гледат ме и така, гледат ме, нали, могат ли да дойдат при мен, защото аз пък много се бия във филма. Да. Те са някакво такова, моля да дойда при него, дали сега ще ме заплаши нещо. Ще ги убиш на живота, ще им биш един токат са долу. И по едно време, защото те не могат, нали, нямат тази смелост, така да кажем, да дойдат при мене. Аз отивам при тях, нали, заговарям ги, малък, нали, има речта такива работи. И идват при мене, нали, снимаме се, които не са, нали, отръпнали са, родителите вече ги бутат. Да, някакво отидиш при него, нали искаш? Нали искаш. И даже един от родителите идва при мене, нали, бута го и каза, аре, нали, толкова време ми каза, че искаш, нали, да се запознаеш с момчета. Ето ти го пред тебе. Да. Нали, той малкият стие така гледа, усмихна души, обаче срамежлив. И в този момент осъзнаваш, че ти не можеш да изгледаш от този образ. Ти си Александър и това ще бъде образът ти поне до края на деня. Нали? Докато има хора около теб. Докато има хора около тебе, ти си Александър. Така. Аз лично не съм пушач. Не пуша, не пия. Като образа си във филма съм горе-долу. В смисъл, не ми беше твърде далеч от истинския живот. И не ми беше трудно да пречупя този образ. Нали? Съответно, аз си помислих, добре, чакай малко, какво ако в момента, нали, ако съм пушач, сега примерно излизам от филма, отивам на терасата и почвам да пуша цигари. Да, до сега във филма си казал, че това не е добре, че не го искаш, нали, да представят с тези глупости. И си представих отстрани, ако съм малко дете, и просто се разхождам, понеже търся Алекс, нали, да се запознава с този човек, и го видя как пуши цигари, или как взима каквото и да, или как крещи, нали, което не се е случвало. Невъзпитано бъде. Да. Аз няма да искам да се запозная с този човек. Ще кажеш какъв е този, нали? Да, на мен ще ми падне абсолютно в очите и няма да го гледам по същия начин. И бях, този образ си стои. Този образ не мога да го променя по никакъв начин. В смисъл, аз съм Алекс. Извън филма съм Алекс, това е. И
Така, на първите снимки беше изключително готино. Изкарахме един голям плакат, нали, 1 грам живот, да има къде да се снимат хората с главните актьори. Там стана много мазало от гледна точка на актьорите, понеже ние главните актьори отиваме да се снимаме с продуцента и всеки актьор иска снимка, нали, с себе, с само него, нали, актьорите така да сме си заедно, нали, приятелски, защото ние се познаваме и сме си приятели. Нормално, да. И продуцента стои отстрани и е някакво: хора, тук не сте дошли вие да се снимате, хората да се снимат с вас. Някакси, усетете се. И ни казва: главните актьори, стойте си на мястото. Вие си стоите там, който може идва и се снима с вас. Нали, това беше цялата идея. И ние стоим там през всичките снимки, запознаваме с много хора. Хората бяха изключително усмихнати, изключително радостни, че ни виждат, че такова се запознават с нас. И да, осъзнах колко е силен този филм тогава още повече, понеже чух истории от хора, които са, нали, не са от филма, дойдоха при мен, нали, така, това ми се е случвало, така, нали. И още повече ме хитна. Да. Нали. И да. Това, което каза за историите, между другото, аз преди да дойдем да записваме тук, просто си направих да си пусна трейлера на 1 грам живот, просто някакси за да си го опресня в главата. Това и ми направиха впечатление коментарите, защото те, нали, в YouTube ти излизат, не можеш да ги видиш. И едната част от тях бяха точно такива, някакви хора, които усещат филма изключително близко до себе си, защото са били свидетели или са преживели те самите нещо подобно, каквото се е случило във филма. Което е много интересно, защото пак се връщаме на този реализъм. Може би това е причината, защо толкова много хора могат да се свържат с този филм. И да, как да кажа, да го усетят, да ги хитне, както каза преди малко. Затова отново пак ще кажа, оценявам този филм. Мисъл за това, което е, и се надявам да бъде още по-достъпен за хората да го гледат, защото си заслужава да гледат 1 грам живот. Гледайте 1 грам живот. Казвам ви го, шаут-аут за всички от 1 грам живот. И можем да продължим с един въпрос, който е, може би, не знам, една идея по-философски, но какво за теб означава 1 грам живот? Както щеш го тълкувай, нали? Това му е красотата. За мен 1 грам живот може би е повод да се събудим. В какъв смисъл пробуждане? В какъв смисъл, може би този... Понеже аз имам познати, които са употребявали или още употребяват, нали, и са гледали филма. Да. И в очите им и в действията им видях много промяна по време на самия филм. Едно от момчетата, което дойде с нас да гледа филма, опитва се да се изчисти. И по средата на филма, на една от най-тежките сцени с лаптопа, сетих се, да. Да, той не издържа. Както гледаше филма, стана, тръгна и след около 5 минути се върна. Аз се чудех, между другото, наистина кой е излязъл тогава. И той това обясни, че нали, тези неща той ги е преживял. Той е минал през това и е много по-различно, когато се видиш отстрани. Правильно. И можеш да видиш какво си правил грешно, какво наистина не е трябвало да става. Нали, заради твоите действия, докъде можеш да стигнеш, ако продължиш един вид. Да. Един такъв вид пробуждане е, че да спреш с това, което правиш, преди да е станало твърде късно. Понеже във филма виждаме животи, които се развалят напълно. Така да. Особено мисля, че отново пак към реализма е това, че те бяха 4 истории, нали така? 3 от тях завършват сравнително добре, но четвъртата е, как да кажа, изключително истинско нещо. Мисля, трагична е и не завършва добре. Това е малко спойлер към края на филма, но това го казваме един вид, за да покажем, че нещата са така, както са. Тоест не може винаги всичко да свършва хубаво, не винаги има спасение за жертвите на наркотиците, нали, като цяло субстанциите от какъвто и да е тип. Така че предполагам точно това, което каза за пробуждането, говорим за зависимостите. А дали според теб пробуждане
И в друг смисъл на думата, смисъл да не е само наркотици. Дали според теб този филм може да провокира някакъв друг тип пробуждане, освен това? Ами... Според мен може. Според мен може да прояви пробуждане от страна на родителите. Родителите, които са на мисленето, това няма как да се случи на моето дете, понеже аз съм го възпитал, Да. Че имат контрол или? че имат контрол. Което никога не е така. Всичко го има в картите и всичко може да се обърка по всеки един момент. Така е, да. Както във филма се показва, деца, които не знаят какво се случва, невинни деца, просто пострадат от действията на еди си кой. Ти не можеш постоянно да контролираш детето си и то има съвсем тънка граница между това да го контролираш прекалено много и да му дадеш прекалено много свобода. Винаги трябва да е нещо по средата. Да. Един баланс, който не винаги се постига. Който дори да си го постигнал, пак не ти е сигурен. Да, тук може би всичко опира, може би не само до възпитанието, но и как собствения ум на детето в случая, така ще го кажем, защото в крайна сметка колкото и добре да си възпитан, колкото и добре да са ти показани, всичко каквото имаш, силата е в теб. Дали да го приемеш или да действаш срещу него. Така че може би извода, който можем да се изкараме е, че всички трябва да имаме, да си използваме главата на раменете, които все пак за какво ни е дадено, нали? Да. И определено така. Какво следва за Кристиан? За Кристиан следва да го забележат В филмовата индустрия? в филмовата индустрия. Поне за това се надяваме. Още много проекти и да продължавам да мачка напред. Как се казва филм? Лично много аз ти го пожелавам. Не само като в качеството ти на мой приятел, но и като гост, все пак. Нали, как да кажа, момче за пример се по принцип, аз това изключително много уважавам, защото в днешно време, по лично мое мнение, няма достатъчно примери на големия или малкия екран, които да, как да кажа, да тласкат тяхната аудитория към доброто, към някакви адекватни морали и принципи и изобщо начин на поведение. Друго, което бих искал да те опитаме, освен нали, какво следва за това, някакви конкретни планове имаш ли? Какъв е твой план реално за бъдещето, освен актьорското майсторство, защото очевидно това ти е главната цел, но извън него, какво друго би искал да постигнеш в близкото или далечно бъдеще? Освен него, като изключим актьорското майсторство и всичките тези работи, имам за цел да помагам на сестра ми. С По-голяма? по-голямата ми сестра, Okay. която има за цел да си да купи къща, тя вече е купила да я ремонтира, да направи всичко. В процес сме и е много близо до крайния продукт, да го създаде. Една от целите ми е да отида при нея, тя живее в Англия и да направя всичко по силите си, възможно да й помогна с тази нейна цел. Доста благородно. Бих казал доста благородно. А освен това, в смисъл така говорим, ти като човек, защото е ясно, че помогнеш на някой. Но явно, поне аз този извод си изкарвам, че искаш актьорството да ти бъде главното нещо. Мисля, искаш да бъде централното нещо в твоята визитка. Да може, когато отидеш някъде, да те познават като Кристиан, актьора, нали? Да. Да, това някаква част е крайната цел. Да стана достатъчно разпознаваем, че да се разхождам и някой да каже, чакай малко, той не е ли Александър, да кажем в случая. Примерно, да. Александър от един грам живот. И да дойде при мен, човека и да каже, благодаря ти. Да. Просто да каже, благодаря ти, това и това, един вид спаси ме. Това е за конкретния филм, но нещо, което каза много интересно, това за вървенето по улицата и разпознаването. Какво е мнението ти за как да го кажа точно, може би, за славата? Говорим за славата, защото сега от този филм е ясно, че си добил някаква популярност, не случайно си тук, нали? Но какво ти е за генерално за славата? Защото в историята, че и сега сме виждали изключително много примери за това, че славата може да изяде един човек. Но го изяде до степен, до която той вече да не е същия. Дали според теб славата е възможно да направи нещо подобно с теб?
Има едно нещо, нали, едно израз, че никога не казвай никога, но лично за мен не вярвам да се случи. Целя се винаги да съм на земята. Аз, в принцип, съм много устат, съм някаква такова, нали? Да. Живей си живота и не искам и не мисля, че ще се случи на мен. Но това пак е грешното мислене. Няма как... Никога не казвай никога. Да. Да. Така че предстои да разберем какво ще се случи, но не смятам, че ще се изхвърля. И аз също се надявам, че няма да се случи. Това ми напомня за... Има един цитат на Андер Бенджамин, който познат още като Under 3000 от Rap Duo Outcast. Преди няколко години той имаше едно интервю, се спомням там, и го бяха питали, защото той по принцип от един момент нататък никакви публични прояви. Ама разбираш, той буквално бяга от това, а той заедно с, нали, партньора си в рапа са носители на най-продавания рап албум някога в историята. Мисля, те са турбоизвестни. Мисля, няма къде да отиш без хората да ги знаят. Да. И той тотално бяга от това. В това интервю той казва от позицията на годините си, които са някъде около 50 на вече, казва, че според него е нечовешко, не е присъщо за един човек да има толкова много очи насочени към него. Mm-hmm. Нали, в случай, когато говорим за слава, винаги стане въпрос за слава, сещам за това. Защото в един момент никога не знаеш психиката докъде ще издържи на това цялото внимание, което е насочено само и единствено към теб. И ти имаш тези, как да кажа, това желание хем да дадеш на публиката нещо, хем да я, как да кажа, да я погалиш един вид. Тя да ти се понравя. Mm-hmm. Но и в един момент колко дълго можеш да държиш това. Така че може би извода, който според мен трябва да си изкараме от това е, че независимо от това колко известен един човек, той трябва да пази ето тук горе, нали, това, което е винаги да се държи на земята, нали, това, което казва, нали, опитваш се, което е доста повод за уважение от моя страна, мисля, че и на публиката също, повод за уважение към теб, защото много малко хора според мен могат наистина да седят близко до земята, когато факторите извън тях ги дърпат нагоре. Нали, тоест идеята е главата на земята, тялото нагоре общо, нали, някаква супер странно звучи да се каже така, но да, и определено изключително много уважение за това. Mm-hmm. Много се радвам. Нали, много се радвам, че беше с мен, с нас, с Галю екипа отзад. Той през едно време се сня през това, може би дори се е чул. Публиката не мисля, че ще има проблем с това. Радвам се, че точно беше първия ни гост в TSC подкаст и се надявам да има още много поводи, за които да те каня за напред. От сърце ти го пожелавам, аз и хората зад мен като цяло, всички, които са около мене. Ти го пожелаваме. Всички, които дойдохме на премиерата, ти го пожелаваме. Всички, които сигурно са гледали във филма, ти го пожелават. Да има още много поводи, за които не само да си тук, но като цяло да бъдеш забелязан. Mm-hmm. За финал, това е нещо, което смятам да питам всеки един гост в края на всеки епизод. И то е един вид, по-скоро то не е въпроса молба. Mm-hmm. Да се обърнеш към камерата и да споделиш едно съобщение, така ще начнем, което искаш да бъде чуто, което смяташ, че трябва да бъде казано. Mm-hmm. Така че можеш да го направиш сега. Добре, преди това обаче искам да отделим малко време. Само да благодаря на абсолютно всички Давай. хора. Това е мястото, това е трибуната, давай, човек. От каста, от актьорите, всички са се справили невероятно. И го мисля, наистина го мисля на 100%. Всеки се раздаде, всеки си даде душата. За абсолютно всеки, който е спонсорирал и е помогнал този филм да продължи да съществува, нали, и да се дава по кината. Специални благодарности на всеки, който е отишъл да го гледа. Нали, то било защото познава някого от актьорите или просто защото е чул, че филма си заслужава и е за добра кауза. Да. И просто и респект за абсолютно всеки. Може би нещо, което изпуснахме да кажем всъщност е, че приходите от филма отиват за благотворителност. Да. Това забравихме да го кажем, така че го казваме сега. Да. Всичко отива за благотворителност по специалните каузи и главно каузата за 1 грам живот. Понеже филмът 1 грам живот е по кауза, която е 1 грам живот. В смисъл, която е от няколко години.
Мисля, тя си продължава да работи и е работила и преди, нали? Занимавали са се с това. Сериозно. Но да, нещо, което да кажа на камерата, на абсолютно всички. Към камерата, сподели своята мъдрост, така ще го кажем. Моята мъдрост. Следвайте мечтите си. На колкото и години да сте, на каквото и положение да сте, където и да се намирате в животите си, има начин да излезете, колкото и да не изглежда по този начин. Каквото и да правите, може да го правите по-добре. Не се изхвърляйте и си живейте живота. Просто се забавлявайте. Като цяло, това е. Много ти благодаря, Крис. Много ти благодаря за това, че... И аз много благодаря. Благодаря ви и на вас, че бяхте с TSC подкаст, с нашия първи дебютен епизод. Ако имате услуга или продукт, който желаете да рекламирате, това е мястото. Пишете на имейла, който ще ви излезе някъде тук. Се надявам този епизод да ви е харесал. Още са на конвейера. Аз съм Момо. Това е Крис. И двамата ви казваме чао!